Оцеля след брутална самолетна катастрофа. Прекара 47 дни в открития океан. Надуваем сал, заобиколен от гладни акули. След това изтърпя адските нечовешки мъчения в японски военнопленнически лагер. Но най-страшната битка за този мъж започна тогава, когато войната свърши. Името му е Луис Замперини. Олимпийски атлет, чудноват мъж и военен герой. Човек, когото нито океанът, нито вражеските куршуми успяха да пречупят. Странно как. Но когато се прибра у дома, кошмарите от миналото го застигнаха. Той потъва в мрака на тежкия алкохолизъм, паническите атаки и разяждащата омраза. Животът му бива напълно съсипан, а бракът му пред развод. Какво може да спаси един човек, когато психиката му е превърната в пепел? Днес ще ви разкажем невероятната, истинска история за едно обещание сред океана и за една неочаквана среща под една брезентова шатра, която промени съдбата на този човек завинаги. През 1936 година Луис Замперини е на върха на славата си. Той е толкова бърз, че самият Адолф Хитлер настоява да се срещне лично с него по време на Олимпиадата в Берлин. Замперини поставя невероятен ученически рекорд, като избягва 1 миля за 4 минути и 21 секунди, който остава ненадминат в продължение на 20 години. По-късно в колежа той подобрява собственото постижение на същата дистанция, сваляйки времето до 4 минути и 8 секунди, а на Олимпиадата в Берлин прави исторически финален спринт, пробягвайки последната 400-метрова обиколка за феномените 56 секунди. След това невероятно бягане, самият Адолф Хитлер настоява за лична среща с него, стиска ръката му и изрича прочутите думи: ти си момчето с бързия финал. Замперини започва да се готви усилено за следващите Олимпийски игри, но по време на военна служба той претърпява тежка и мъчителна контузия на коляното, която уврежда ставата му. След войната Замперини опитва да се завърне на пистата, но по време на тежка тренировка кракът му поддава фатално. Старата травма от армията се оказва твърде сериозна и лекарите му съобщават съкрушителната новина, че за торнадото Торънс професионалното бягане е свършено завинаги. По време на войната Луис става стрелец на бомбардировач в Тихия океан. По време на спасителна мисия неговият самолет се поврежда и пада с бясна скорост в океана. Повечето от екипажа загиват на място. Оцеляват само 3 души, сред които е и Луис. Започват 47 дни на истински ад. Без вода, без храна, под парещото слънце, докато акулите буквално удрят с телата си дъното на малкия им гумен сал. В един от онези безнадежни дни, гледайки към безкрайното небе, Луис изрича една отчаяна молитва. Бог чува молитвата му, но спасението не идва по начина, по който Луис си представя. Те са намерени от японския военноморски флот и са хвърлени в плен. Замперини прекарва 2 години в лагери, където е подложен на садистични мъчения. Един конкретен надзирател, Муцухиро Ватанабе, известен като Птицата, си поставя за цел да пречупи духа на олимпийския шампион. Луис е подложен на нечовешки унижения. Пазачите го блъскат на земята, бият го до безсъзнание с дървени тояги и стоманени катарами и в най-мрачните моменти са правили медицински опити върху него, на ваксини и други лекарства. Той издържа до самия край на войната, когато най-накрая е освободен. Той се завръща у дома като герой, но физическото спасение не носи мир на душата му. Годината е 1949. Само няколко години по-рано. Луис е срещнал любовта на живота си – красивата Синтия Аплвайт. Това е любов от пръв поглед. Те се женят само 2 седмици след запознанството си, изпълнени с мечти за щастливо бъдеще. Но кошмарите на войната бързо превръщат приказката в ад.
Луис потъва в дълбока, разрушителна депресия. Алкохолът става негово единствено убежище. Всяка нощ, щом затвори очи, депресията и травмата се материализират в ужасяващи халюцинации. Той не просто сънува, той вижда демони. В тъмнината на стаята, пред него изплува изкривеното зловещо лице на птицата, което го преследва и го принуждава да крещи от ужас. Синтия е отчаяна от среднощните писъци, пиянството и агресията на Луис. Тя вижда как мъжът, когото обича, се разрушава пред очите й. В безсилието си, тя подава документи за развод. Всичко изглежда изгубено. Но една вечер съседите я канят на едно голямо събитие в Лос-Анджелис. Мястото е голяма шатра, а човекът, който говори вътре, е младият и пламенен проповедник Били Греъм. Синтия отива и преживява дълбока промяна. Тя решава да даде последен шанс на брака си, отказва развода и моли Луис да отиде с нея. Луис първоначално отказва грубо, но Синтия настоява. И през първата вечер военният герой неохотно сяда под шатрата. Тогава думите на проповедника го вбесяват толкова силно, че Луис става и си тръгва ядосан по средата на службата. Но Святия Дух вече е започнал работа. Синтия го моли да отидат за последен път. И на следващата вечер Луис се връща, Били Греъм излиза на амвона. Гласът му отеква под брезента с думите, които променят всичко. Ето какво казва той. И той казва на всеки от нас: ако си страдал, аз ще ти дам благодатта да продължиш напред. Но понеже не можете да го чуете, понеже не можете да го видите в неговото мълчание на небесата, вие се отвръщате от него. И нека ти кажа, братко, това е най-опасното място, на което можеш да бъдеш. Да седиш там ден след ден и никога да не приемеш спасението, да не поискаш прошка за душата си. Ден след ден, нощ след нощ, докато стане твърде късно. И Бог дори не може да достигне до твоето сърце и да те спаси от самия теб. При тези думи и след посланието за хората, които дават обещания в тъмното, пред очите на Луис изплува картината от океана. Жегата, акулите, надуваемият сал и неговият собствен глас, който казва: „Господи, ако ме спасиш, ще ти служа“. Луис осъзнава, че Бог е изпълнил своята част от сделката, а той е погазил обещанието си. И точно в този съдбовен момент, под въздействието на проповедта, този горд военен герой пада на колене на тревата под шатрата. Със сълзи на очи, Луис изповядва греховете си, предава живота си на Христос и го моли за прошка. И тогава се случва истинското чудо. Онази нощ, за първи път от години, Луис заспива спокойно, без кошмари. Лицето на птицата изчезва. Демоните си отиват. На сутринта той отива до мивката и излива целия алкохол, който притежава. Бог беше излекувал разбития му ум за една секунда. Години по-късно, Луис Замперини прави нещо, което светът смята за невъзможно. Той пътува обратно до Япония, за да погледне в очите бившите си мъчители и да им каже, че им прощава. Защото най-голямата победа на олимпиеца не беше на пистата, а в сърцето му. Луис се изправя пред своите мъчители и им казва: „Прощавам ти, наистина ти прощавам, всичко ще бъде наред“. Нали? Японците, които са го измъчвали, които са го били, го гледат. Едновременно с учудване, с вина, но и с огромна изненада. Той изпраща писмо до човека, който го измъчваше най-жестоко, до самия Муцухиро Ватанабе. Птицата. Ето какво му пише пречупеният в миналото, но вече напълно свободен Луис. В резултат на вашите военнопленнически наказания, моето здраве беше съсипано, но след военните ми кошмари причиниха още по-голямо страдание.
Когато обаче разбрах, че вие сте жив, аз започнах да виждам нещата по съвсем различен начин. Заради религиозното преживяване, което имах през 1949 година, чрез служението на Били Греъм, аз предадох живота си на Исус Христос. В този съдбовен момент любовта и прошката замениха пълната омраза, която изпитвах към вас. Христос каза: простете им, защото не знаят какво правят. И аз ви простих. Сега ви моля, приемете Христос като ваш Спасител и живейте нов живот. Въпреки чудото на прошката, птицата отказва да приеме Исус Христос, след като прочита писмото. До края на дните си Ватанабе не показва истинско разкаяние. В своите интервюта той хладнокръвно заявява, че е смятал всеки пленник за личен враг. За враг, изправен срещу неговата страна, и просто е изпълнявал дълга си. Историята на Луис Замперини не е просто военна хроника. Тя е живото доказателство за това, което се случва, когато едно мощно Божие слово, проповядвано от хора като Били Греъм, събужда живот в едно разбито човешко сърце. Може би днес ти също преминаваш през твоя личен океан. Може би си заобиколен от акулите на депресията, страха и съмнението. И може би някога си дал обещание на Бога, което си забравил да изпълниш. Няма твърде дълбока яма, от която Бог не може да ви извади. Той помни вашите молитви, дори вие да сте ги забравили. А ти, имаш ли обещание към Бога, което е време да изпълниш? По време на войната Луис Замперини е американски герой. Прекарва 47 дни на спасителна лодка в Тихия океан. Когато се завръща, започва да пие. Объркане и не знае какво да прави с живота си. Но той реши да дойде на онази среща в Лос-Анджелес и да протегне ръка към Исус. Днес е директор на лагера Victory Voice за непълнолетни нарушители в Лос-Анджелес. Посветил е живота си на обърканите младежи, за да ги защити и да ги поведе към Исус Христос. Луис, за нас е чест, че тази вечер ти си тук. Благодаря ти, Били. Когато се прибрах след войната, разполагах с $10 000, които бяха изплатени на майка ми след съобщението, че съм загинал на фронта. Бях се превърнал в изключителен егоист. Станах циничен и алчен, докато накрая и аз не влязох в пътя си. Загубих всичко, освен жена си и малката си дъщеря. И тогава жена ми успя да ме накара да отида на една от срещите от религиозната кампания. Поканих Исус Христос в сърцето си и го помолих да ме спаси. И той, разбира се, го направи.